Скъпи приятели, това разбира се е шега, но надяваме се след години ние да притежаваме поне едно такова студио. А сега нека ви представим една анкета, която беше заснета по улиците на нашия град. Знаете ли какво е Forti Media? Не. Forti Radio стартира в онлайн пространството преди около година и тази година на 1 ноември ще стартираме Forti TV. Знаете ли какво е Forti Media? Не. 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 Знаете ли какво е Forti Media? Не. Преди една година стартира Forti Radio в интернет, благодарение на Младежки дом. Да, сещам се, но не знаех, че се казва така. Да. И тази година пък ще откриваме на 1 ноември Forti TV. Вие като зрителка какво бихте желали да гледате? Повече изяви на дечицата от нашия град. По-скоро на по-малките, от 3 до 6 годишна възраст, защото за тях има по-малко мероприятия в Младежкия дом. Интересни програми, също така, както по други телевизии, за животните, така да се каже, биопрограми, такива. Нещо, от което може да се научите. Може също да... Спорт. Само спорт, друго няма нищо. Вие какво предпочитате да гледате? Футбол. Левски. Да, Левски. Аз? Що полезно за млади хората. Най-важно, защото те малко читают сега книги, много увлекаются интернет. И добре, интернет много добре, аз одобрям, но почерпали то, что полезно, а не то, что всякие глупости смотрят. Какво желаю? На всички здравия желаю. Дальнейших успехов во всех делах. Късмет, естествено. Удачи. Като телевизия, филм или музика, бих предпочил комедия, екшен, като музика ретро на първо място. После може малко комерциално да не е чалгата. Защото вече е писва на хората да слуша чалга. Ще да е хубаво нещо 80-90 години. Малко хаосче, защото не се пуска много. Черно, аз съм фен на черното. Музика? Музика? Някакви по-забавни, по-развлекателни предавания? Не, предполагам. Само музика. Определено нещо по-разтоварващо, да. Не знам, на мен ми харесва Discovery и такива по-научни предавания. Телевизия, която можете да научите нещо? Да. Интересни програми, също така, както по други телевизии, за животните, така да се каже, биопрограми, такива. Да ви кажа честно, по телевизията вече напоследъка само екшени, които страшно много ме притесняват. Все убийства и кървища. Искам нещо по-романтично, нещо по-хубави песнички и това. Интересни предавания и шоу. За модата нещо. За модата? Да. Аз всичко обичам. Ама всичко. Разбирате ли? И филми да гледам, и песни да гледам, и просто всичко обичам. Да, ако съм възрастна, но обичам да гледам всичко. А вие? Също. Моя внук, той се може. Имате, предполагам, някакви предпочитания към шоу-програми, към филми? Те са повече за по-младите шоу-програмите, но тя, както казва, с младежки души, одобряваме ги.